На кеф. Коте, я дай една усмивка за бабите. Дай една усмивка за бабите. Имаш много добри баби и те те гледат като тези баби. И те обичат много, да знаеш, коте. Ти за тех си малката беболина. И си едно сладко коте. Да. Да, коте. Да. Така. Усмихни се, бе, коте. Точно е това. Браво на котето. Браво на котето. Ритка сте. Ритка сте, малки кръченца. Коте. Браво на котето.